Аз съм Мартин Карбовски и вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски. Днес ще си говорим за фашизъм. Аз се опитах да дефинирам тези дни, че от това вече не са попълзновения на някаква кафява малка неочума, а просто започвам да го виждам онова, което гледам и по National Geographic и по всички западни документални филми за фашизма. Имат страшно много поредици на тая тема. Зараждането му, начина на говорене, третирането на населението, пропагандата, липсата на различно мнение. Това са ясните вектори, които се развиват тук и у нас. Нещо, което то вече не е протофашизъм, не знам как ще го наречем. За целта съм поканил една изключително атрактивна и активна жена. Тя е публицист, есеист, политически анализатор, кинодокументалист. Един от създателите на Русинския комитет и клуба за подкрепа на гласността. Ето, това тук само 2-3 часа мога да отидат, ако си говорим за Русинския комитет, защото историята на първия бунт срещу социализма, комунизма, Тодор Живков беше създаден от самите комунисти, а тя е комунист. Преди 10 ноември са забранени две нейни книги. Това е някаква хвалба. Според мен е прекалено, но няма да го спорвам в момента. Не е хвалба, факт. Добре. Велислава Дърева е при мен. Здравей. Здрасти. Изключително опасен събеседник. Освен това, преди такъв улевял и умекнал десен избирател, е един такъв изключително династичен комунист, би могъл да бъде проблем за всеки журналист. Няколко думи за произхода ти, като казах династичен комунист. Прав ли съм или беше шега това? Еми, аз не знам нашия род да е династия, но моята майка е партизанка от 2-ра средногорска бригада Васил Левски. Баща ми е командир на бойна група. Той е Черен ангел. Черните ангели са убивали хора в нелегално събили и са правили група терористична, за да могат тук да избиват? Да. Той е Черен ангел. И примерно единия ми чичо, Слави, той пък е бил в Дахао. Другите братя на баща ми на 9 септември са излезли кой от затвор в България, кой от концлагер. Така че... Има някаква гордост в думите ти? Гордееш и с династията си? Разбира се, че се гордея с моите родители. Абсолютно. Аз имам личен, егоистичен интерес от 9 септември и от 9 май. Каква ти е била далаверата от 9 септември? Каква ми е далаверата? Ако бяха убили моите родители, ти сега нямаше да си говорим с теб. Да, така е. Далаверата е и твоя. Да, защото си говоря с теб. Защото аз съм се родила. Да. Освен това, моите родители и двамата са с по 2 задочни смъртни присъди преди 9 септември. Да. След това привилегиите как ги усети? Никога не сме ползвали. Аз лично никакви не съм ползвала привилегии. Напротив. Нали знаеш, че когато се кандидатстваше в университета, имаше там някаква буква, по която... Можеш да влезеш без изпит, защото не, си... Не, влизаш с изпит, но можеш и с по-ниска оценка. Mm-hmm. И тогава майка ми и баща ми казват, искаме, днес трябва да говорим с теб. Викам и аз искам да говоря с вас. Казвам, кажете, защото все пак ви сте ми родители. И те казаха, виж какво, никакви привилегии. Ох, викам и аз същото щях да ви кажа. Защото, казвам, аз не съм ви носила пушките и пиштовите, и вие няма да ми пишете материалите. И аз влязах на общо основание. На първо място. Да. Покрай комунистите винаги има такива легенди. Как точно Ленин се здрависва с хората, как точно ходи до туалетна. Нали тия шеги, които по-нататък се появиха? Ема, аз не съм Ленин. Да, ама за комунистите винаги има. Те са достойните, те са винаги това. Този стерилен образ мен винаги има да нас. Аз ти казвам факт. Сега не мога да го измисля. Добре. Как да го измисля този факт? Каза, че за фашизма искаш да... Не, първо ще те питам, какво мислиш за човека, който е наследник на род, който се занимава с старата власт и са работили активно, сега се кантира за кмет и казва, абе, моите родители май не бяха много прави. Той не каза нещо такова. Той дори може да се каже, че се отрекал от родата си. Да, той наистина се отрече. Ами това не е достойно, в крайна сметка. Това не е достойно. Кажи му го на него, кажи нещо на него. Един човек, как може да... Аз не мога да се отрека от моите родители. Това е абсурдно. Това не може да бъде. Това означава, че той просто иска да си прави кариерата, нищо друго. Заради едната си кариера, той ще се отрече
И от майка си, от баща си, от дядо си, от чичо си, от леля си и от целия си род. Да. Ще се отрече. Което се случваше и по времето на комунизма. Когато някой така имаше така, беше ангажиран с някои, да ги речем, кулашки семейства и те казват, аз се отричам от нашите, за да мога да следвам, да, за да мога да израствам в йерархията. Да, вероятно имало и такива. Имаше, да. Виса, това е много опасна порода хора. Много опасна. И сега и преди, признай, че и сега. Винаги. А, така. Значи, това е винаги е така. Да. Нали, аз това дори не мога да си го обясня, как можеш да кажеш такова нещо. Да. Край. Разкажи на децата, които не знаят, кой е Павлик Морозов. Павлик Морозов е образ от съветската история. История, не просто литература, история. Да, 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 история, история. Да. Значи, в този исторически период, в който е Павка Морозов, аз даже съм забравила годините, в които се развива това действие. Ми, това е 20-та. Ако можеш да се сетиш. 20-та според мен. Добре, там някъде да речем, забравила съм го. Кооперирането кога е? Да, може да, би е 27-ма ден. Да, там някъде. Да. И той издава баща си. Че е скрил жито, да, което че е предназначено за комисарията. Което е предназначено за... Никой не знае за къде. Е, държавно, да, те го удържавяват. Добре. И това момче се водеше едва ли не някакъв герой. Но да, аз много добре помня, че ние в училище не сме учили за Павел Морозов. Аз помня, че беше задължителна литература обаче към... Не, не. Беше. Е, при нас нямаше такова нещо. Дори 70-те беше. Еми, що съм го чел? Аз... Еми, откъде да знам? Някой ми го е дал. Откъде да знам, защо си го учил? Ние не сме учили. Не съм го учил, чел. А, ти си го учил. Към допълнителната литература. Примерно за лятото прочете тая книга. Не. Да. Не, изобщо не. Можем ли да сравним днешния Терезиев кандидат кмет с Павлик Морозов? О, да, той си е просто едно повторение. Трябва да му го кажа, аз не го познавам лично. Кажи му, той ще види на камерата. Те гледат много внимателно. Еми, окей. Аз съм поканил самия Терезиев да дойде тук. На дълбоко съжалявам, уважаеми господине. Какво съжалявате? Дълбоко съжалявам, че вие се отричате от своите, от майка си, от баща си, от своите родители. Вие защо се срамувате от тях? Мен това ме е интересно. Той защо се срамува от тях? Те са му дали толкова много в край на кращата. Ами, що се срамува от тях? Е, не знам. Защото според мен е... Защото се нагажда в диплите на конюнктурата. Така. Ей така. Хоп, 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 да, хоп. Али, има хора, които цял живот... Живеят в стомасите на времето. Да, те се нагаждат по диплите на конюнктурата. Да. Те винаги са много удобни. Освен това, те както са винаги много удобни, така те могат да правят кариера, да речем преди 10-то ноември, могат да ги пратят да учат в Лондон, да речем. Да. Нали, едни такива непостижими неща за просто смъртните като нас. Изобщо, така е един доста добър живот. Те са хората на пълчинката. А, така. Значи, пълчинката, тя винаги се върти, нали? Да. И те трябва всеки един момент да са готови да се обърне тая пълчинка. Дори няколко пъти може да се обърне. Много пъти. Ето, например, има едни персонажи. Нали, предполагам, че си чел книгата Експертите на прехода. Не. Не. Автор. Трябва да я намериш. Кой е автор? Достена Ангелова – Лаверн. А, Лаверн, да. Тя е толкова дебела книга. Не. Много полезно четиво. Значи, експертите са всички тези, които след 10 ноември изведнъж се оказаха много десни. Дай ми пример. Евгений Дайнов. Потекло червено и... Да, да, Евгений Дайнов, Иван Кръстев. Цялата компания са такива. Какво стана на тия деца? Какво им стана? Ви сега, те са умни хора, не мога да отричам. Това, никой не го отрича. Така? Първо, до 10 ноември те са в кастата на привилегированите. Така. Ма те искат да запазят своите привилегии. Кастовата си принадлежност. Така. Привилегията им трябва. Да, трябва им привилегията. Да. Али, се преместят в другата каста. Пълчинката се обръща. Пълчинката се врътна. Тя е същата каста, просто друга идеология експлоатира. Да. Обратната идеология. Точно обратната. Значи има и ни такива хора, аз ги наблюдавам.
те могат с невероятна лекота днес да бъдат от някоя крайно дясна партия, утре да бъдат от лява. Да. И те с еднаква страст да. Могат да рецитират постулатите. На тази идеологическа схема тази, и на другата. Да, така. И на едната, и на другата. Зависи. И, значи, ако видят, че не върви работата да. Там, където са отишли, те моментално се обръщат. Примери колкото искаш. Най-пресният пример. Ох, моля те си. Кой? Яворчо Божанков бе. Той сладурче. Той е млад. Не можеш да го обвиняваш в голями обръщане на палачинката, защото той пък... Не, той дойде от... Откъде дойде? От ДСБ. Така. Той беше младата надежда. Така, бил е в ДСБ. ДСБ, представен от Радан Кънев. Така. Беше. Така. След което не знам защо Корнелия Нинова много го хареса. Лансира го с пълна сила. Така, и той предаде. Натреси го на водач на листа. Два или три пъти беше на депутат от БСП. След което врът. Палаченката. Не е необходимо да си, както ти казваш, династично свързан с някаква идея. Да. С някаква идеология. Не, това въобще не е необходимо. Те сега са пред нашите очи. Ми, извинявай, самата Нинова, която ти интервюира съвсем наскоро. Mm-hmm. Къде беше тя след 97-ма година? Къде беше? Къде? В правителството на Иван Костов. За какво отговаряше? За приватизацията на Техноимпекс. Сигурно е била експерт. И на Техноекспорт-Импорт. Да. В нейното портфолио имаше още една много важна задача. Mm-hmm. Тя отговаряше за стоките с двойна двойна употреба. Да. Така. След което изведнъж беше доведена от едни стари, верни другари mm-hmm. в БСП. И беше натресена на върха на тази партия. И за 7 години просто ликвидира една 130 годишна партия. Това, според мен, се прави напълно съзнателно, настъпателно, методично. Партия, която се беше продала на Борисов. Аз се слушах. Партията ви беше... Значи, аз споменах само Гергов тя не искаше да говори до други имена. Сега, какво? Аз слушах, гледах до някъде. Може и аз да задавам, просто защото ти се съпаш на тема, искаш да я разработиш ти. А, добре, добре, първо, давай. Първо, колко килограма си? И що ме питаш? 38. Защото беше гладно преди ефира. 38 кг. Изядах две солети, какво? Явно това ще ти е днеска... И освен това, ти десния Мартин Карбовски, ме нахрани с две бисквити. Това ще си го запиша в биографията. Като се обърне палачинката, да знаете къде ми е връзка. Ето, да знаете, къде знаете, драги зрители. Пистолет носиш ли в себе си? Не. Не. Можеш ли да стреляш? Мога. С какво си стрелява до сега? Автомат. С автомат? Калашников. АК-47. Да бе, нали ходихме на военно дело. Това е било много отдавна, ще ме простиш, нали? Ема сега не съм стреляла. Да. Не, виж, ако трябваше... То е като карането на колело. Аз колело не мога да карам. Склонна ли си в името на справедливостта и възвръщането на по-справедлив човешки строй, обществен строй, да фанеш оръжието? Не. Моето оръжие е друго. Пацифист ли си? Моето оръжие е писалката, компютъра. Така... Оръжието на твоите врагове не е писалката, е компютъра, репресията. Да, знам. И стигаме до фашизма. Да. Одеве искаме да си говорим за това. Виж какво, значи, започнахме този много важен разговор. Да оставим на страна всякакви палачинки. Искам да знам колко си хард. Павлик, Морозовци и всякакви. Колко си хард. Би ли ползвала въоръжената борба като средство? Отново. Както родителите ти. Не мога да ти отговоря. Моля те да говори. Не мога да отговоря. В момента може би те притеснява това да кажеш да, защото ти си точно такъв като... Не мога да отговоря на този въпрос. Човек никога не знае как. Добре, няма слагам. Как можеш да постъпи, но... Добре. Значи оставяме на страна всякакви палчинки, Павлик Морозовци, Корнелки и други от този сорт. Говорим за фашизма. Да. Аз много отдавна се занимавам с тази тема. Направих едно много голямо изследване
особено за неонацизма, неонацизма, неофашизма, това не са само агитките по стадионите. Те нямат нищо общо, те са далеч. Които, нали, носят лозунги Чичо Ади беше прав, нали, знаеш кой е Чичо Ади. Провокациите са. Или честит, честит рожден ден Чичо Ади. Пеят една песньовка Зиги-заги, ой-ой-ой, Адолф Хитлер, наш герой, ако си е чувал тая песнявка. Те не са, неонацизма не е само татуировки и такива безчинства на футболните агитки. Не, това не е природно явление. Неонацизма е едновременно политика и продукт на политиката. Едновременно. Неонацизма напоследък трябва да наблюдаваме много внимателно. Просто се оказва официална политика, идеология и практика да речем украинската власт. Защото още когато стана преврата на Майдана 2014 година на 22 февруари, още тогава беше ясно какво е това. Помня, че веднага след това бях в нова телевизия. Още някой... Още имаше репортажи за Одеса и изгорени хора. Да. И показваха точно Майдана. Да. И тогава казвам, колеги, погледнете внимателно. Погледнете внимателно какво виждаме в момента. Виждаме символите на нацизма и на неонацизма. Освен свастики, това е един друг характерен знак, нарича се Вълча кука, Волсангел. Черното слънце, Шварцезоне. 8-8, което значи Хайл Хитлер. Всички тези знаци ги носеха майдановците. И в студиото казват, ай стига пък сега, какви ги говориш ти, бе? Какъв ти тук фашизъм? Казвам, хора, гледайте, гледайте. Пред нашите очи се установява фашистка власт. Каза ли го това тогава? Да. Това е 13-та година. 2014-та. 2014-та. Края на февруари. Да. Това мисля, че притесни страшно много хора, но пък други хора ми се обадиха и казаха, някой трябваше да го каже. Да не би да преувеличаваш тогава? Не преувеличавам. Аз много внимателно изписала съм тонове на темата Украина. Тонове. Следа всички тези събития там от 2014-та. Нещо много страшно. Значи. Не е ли просто украински национализъм, който е използван от Запада, за да могат да чупат Русия, да удрят по Русия? Не само това. Значи, да вдигаш паметници на Степан Бандера, да прославяш ОУН и УПА, нали, тези нацистски организации в Украина, тези хора, които се гордеят с това, че са избили не десетки, не стотици, хиляди евреи, поляци, руснаци. Аз се чудя как полското общество понася и търпи всички тези благи отношения с Украина, че бандеровците са ги клали, като животни са ги клали, поляците. Те са избили десетки хиляди поляци. Но някак си това се забравя. Това се помни в Полша, това се помни. Да, надявам се да се помни. И даже в един момент, когато мисля, Ющенко беше президент, той обяви Степан Бандера за национален герой, за герой на Украина. И тогава стана страшен скандал. Яд Вашем излезаха с евреите. Жесток текст. Самия президент на Полша, този, който малко по-късно загина в Вишневски. Да. Той беше категоричен в своята позиция срещу това, което се върши в Украина. Аз съм виждала как пристигат и кавалкади
като поклонници, като богомолци в Украина, пристигат и невидни европейски политици. Как каца този, как му казаха на ястреба, Джон Маккейн. Маккейн, да. Как той, нали, каца на Майдана, как всички бодро се снимат с местните фюрерчета, как позират пред паметниците на Степан Бандера. И после ти ми говориш. Какво ми говориш, човече? Знаеш ли кое е най-страшното, Мартине? Какво? Слушаме те. Знаеш кое е най-страшното? Което от една страна е и познавателно. Най-малкото. Най-страшното от всичко е, че единствената евроатлантическа ценност се оказа неонацизма. Не може да си права тук. Права съм. Не може, има противоречие, чисто емпирично. Един човек, Соломон Паси, който е яростен евроатлантик, не би могъл той като родова памет да поддържа това нещо. Че, ти, нали разбираш, че аз ти говоря за скъпия Европейски съюз, за Европарламента, за всички парламенти, които Зеленски обиколи, къде физически, къде виртуално, и как всички наблюдавах, примерно, скачат и казват: Слава Украине! Хора, това е възгласа на бандеровците. Те или не знаят какво крещат, или не искат да знаят. Бъди прагматичен. С този, този топор се сече руското дърво. И те защо? Ако това е целта, защо? Не, то разбира се, че това е целта. То винаги е била тази цел. Тази цел се сече с някакъв топор. Ма който топор им дойде? Винаги ще използват някакъв топор. Това много хубаво го казва за този топор. Винаги ще използват да се като руското дърво. Но разбираш ли, аз изпитах истинско омерзение от това да гледаш депутати, пък сенатори, пък конгресмени, които прехласнато пред тях стои той самият Зеленски, една пионка, той една марионетка. На кого? На същите те, които му ръкопляскат. Нали разбираш? Той е тяхно производно. Не искам да приема, че евроатлантизма е равен на фашизма, понеже поощрява Зеленски и викат Слава Украина. Но такъв е факта. Аз вече като гледах цели тези дефилета на Зеленски по парламентите, всеки момент очаквах някой да изпружи дясна ръка, нали, в съответния поздрав. Това е твоят евастичен страх, но те по принцип са просто подакващи хора на Америка. Америка също няма нищо общо с фашизма. Ама това е още по-лошо. Стигаме до още. Стигаме ли до Америка? И Америка ли е фашистка? Стигаме до много важен момент. Имам право да се похваля, но няма да го направя. Защото се оказах наистина добър пророк. Всичко, каквото още през 2014 година написах като прогнози какво ще стане, каква ще бъде политиката на тъй наречения цивилизован Запад спрямо Русия, как ще се развият тези събития. За Украина предсказане? Че през Украина ще мине това? Да, именно. Естествено. Всичко това аз съм го написала и в момента го гледам пункт по пункт пред моите очи се сбъдва. Аз даже си казвам, ми добре, аз вече съм го написала, няма да пиша 20 пъти един и същи материал. Нали? А те са много материалите. Всичко това е факт. Ти какво си мислиш? От 2014-та цивилизования Запад въоръжава Украина. От 2014-та предоставят натовските страни разузнавателни данни. От 2014-та там бъка от натовски военни съветници. Там. Които аз даже ги смятах до един момент. Това, че някой се бори с Русия, не го прави автоматично фашист. Просто бият руснаците. Не искат... Може да ги наречеш несправедливи, какво, империалисти. Какво да ги наречеш? Империалисти ги ти разбираш това. Ти просто гледаш кристалния неонацизъм. Разбери, човече.
Разбери, Четвъртия Райх прекрачи прага на времето. Това ти казвам и ти оказвам най-сериозно. Кога е прага на времето? Къде е? Ще се появи отново Четвъртия Райх? Ми да. В смисъл, не отново. Появява се след Третия, Четвърти. Така, значи, Четвъртия... Кой е Четвъртия Райх, госпожо Дорина? Четвъртия Райх няма да се роди в някоя мюнхенска бирария. Не забравяй. Защо? О, ще се роди на друго място. Къде? Е, има едни бели къщички от татък океана, там се раждат тези работи. В едни дълбоки държави. Вярвай в американския народ. Тексасеца няма да позволи да се появи фашизъм, при положение, че особено сега, когато там са половината са черни, другите са бели, човече, има хиспано. Ама кой се интересува от тексасеца, бе, човек? Е, не дайте. Ма говориш за... Ние говорим за дълбоката държава, която никога не се е интересувала нито от тексасеца, нито от онзи, дето живее в Аризона. Ма това няма никакво значение. Дълбоката държава и нейните марионетки във вид, нейната марионетка във вид на Джо Байден, който е абсолютна марионетка, тях не ги интересува това. Значи, дълбоката държава фашистка е държава ли? За мен да, защото произвежда цялата тая политика. Неравенство, пропаганда, може би може да се търси. Страшна такова пропаганда. Значи, пак свързано с войната, да ти кажа. Над 250 PR компании от 2014 започнаха методична антируска пропаганда, която вече в последните няколко години тя вече стана истерична. Това е една бясна центрофуга. Тази пропаганда, както казах, са над 250 PR компании, някои от тях са огромни, те имат огромни бюджети. Разбира се, всичко това се ръководи от познатите нам институти на Републиканския, Демократичната партия, на Фонда за демокрация. Всички, т.е. аз тези последните особени, които ти казвам, ми те са в дъното на всички цветни революции. Те, въпросните институти, тъй наречени, те инспирираха, организираха, финансираха всички цветни революции. Ми самата Виктория Нуланд, госпожа Корабейка, таз красавица, тя каза директно, на прав текст, каза, Съединените щати платиха за Майдана 5 милиарда долара. Тя го казва, аз не го казвам, аз я цитирам. Факт. Това не ги прави фашисти. А какви ги прави според теб? Агресори. Идеология. Да, прави ги империалисти по-скоро. Добре, ти се страхуваш от думата фашизъм. Не, не се, аз се опитвам да го дефинирам. Нацизъм. Опитам се да дойда, видя откъде дойде. Еми, идва от това. И той, кой е локален някъде там в Мариупол, това не е толкова... Не. Може би това не означава, че тук е точно това. Ти не можеш да назовеш... Можеш да назовеш Дайнов, който е уважаван от мен, професор, понеже той пише за орки и пустиняци, и как се казва, блатни орки ги нарича, че той е фашист, защото по този начин обижда цял един народ, което си е фашистка концепция, да обиждаме цяла една... Еми, той така прави, етнос. Да. Еми, ти сам си отговаряш. Не си отговарям сам. Питах, можеш ли да наречеш такъв човек фашист? Твоя въпрос съдържа твоя отговор. Виж какво? Избегна отговора, за да не те съди. Еми, да къде ти работи сме ги учили? Нали разбираш? Но истината е тази. Ти, не знам дали също така обръщаш внимание. Това пак много години се движи, има един такъв процес. Аз не мисля, че Дайнов е фашист. Аз мисля, че той мечтае за свят без комунизъм и оттам някак си... Дайнов! И оттам някак си, знаеш какво случи? Той мечтае и за свят без Русия. Така, той това... непрекъснато сънува. Той непрекъснато сънува и описва своите сънища в сайта на Deutsche Welle. На него непрекъснато му се привижда едни прекрасни за него съновидения. Как Русия започва да се разпада на губернии, на не знам какво. Нали, и то кърваво да се разпада. Се разпада, как тя престава да съществува. Ма как Русия, пише, той няма история. Ти представиш си, Русия няма история. Освен това, Русия и народ няма.
пък да не говорим, че и общество няма, според другаря Евгений Дайнов. Добре, ма това е вече истерична русофобия. Това е, аз разбирам, това е някаква негова страхотна мечта. Mm-hmm. Много му се иска така да стане. Той прави публично, изразява и други хора. Те, много хора са мечтали така. Ако ти кажа... Кой друг е мечтал такива неща? О, унищожението на Русия, целта да бъде унищожена Русия, знаеш кога започва? Кога? Още 12 век. Mm-hmm. Няма да те връщам чак при Свети Александър Невски. Върни се на 1812-та, на другаря Наполеон. Няма да те връщам чак при Александър Невски. Наполеон, който тръгва как ще, с думите как ще срази Русия, тръгва с комеди франсез, молете си. Той готов. Тръгва с една рота готвачи, сервитьори, готов да празнува. И освен това, носи си тържествените императорски одежди, короната, всичко това там се носи в едни обози. И освен това, две статуи, негови лични, с които той може би смята да украси не знам какво. Червения пушет. Някъде крема или нещо от този род. Както Хитлер. Хитлер още не е обявил войната. 41-а. Още не е дошъл 22 юни. Още февруари-март той е разпърчетосал в съзнанието си и го е написал как точно ще бъде разпаднат Съветския съюз. Mm-hmm. И вече са раздадени поканите за голямо тържество, за голям пир. Къде според теб? В Ленинград. Подредени са хората и имат подреден... план. Даже вече се е знаело кой ще държи реч. Защо толкова... Защо им е толкова да счупат Русия? Да я бутнат, да я разпаднат? Много просто. Целта... просто Русия сама по себе си. Целта е проста. Това е първо. Това са огромни пространства, жизнени. Той с тази цел тръгва Хитлер. Нали? Някой пише, че повечето е замръзнало. Лебен и не става за нищо. Да, замръзнало. Акъл им замръзнал. Там имат природни богатства, които ги няма никъде другаде. Там е цялата Менделеева таблица. Аз когато... цивилизования Запад не мрази Русия. Той много обича Русия. Обича нейните простори, нейните планини, нейните ако може, гори, безкора, обаче, нейните бурни реки, нейното Лебенсраум, езера. Нали, обича нейния нефт, злато, брилянти, всички там изкопаеми, които могат да се намерят. Ма много обича Русия. Греша като кажа, че Запад да мрази Русия. Напротив, той страшно обича Русия. Но ако може без руснаци. Да, това казах аз. И да ги няма. Просто искат... Как започва нямането на руснаците? Как започва изчезването на руснаците? Аз ще дам един пример. Може да изчезнем руснаците от София? Сеща се какво трябва да изчезне от София, за да изчезнат руснаците от София? Паметник. Днеска пак отидаха да слагат сега някакви... Ако скеля около паметника, да не би да случайно да вземе паметника да падне, разбира се, че няма да падне, уж да защитават гражданите. Виж сега. За нашите русофобии искам да кажа. Те са една и съща групичка. И Евгений Дайнов и той там. Като спрочи, стана дума за него, значи да го употребяваме го случай вече като метафора. Генчо Дайнов като една метафора. Те имат... два огромни проблема. Всъщност големия проблем е с историята, с историческата истина. Първи огромен проблем. Нито един американски рейнджер, Мартине, не е погинал за българската свобода. Далече не се е случило. Аха, да. Ти винаги ще ги оправдаеш, но това е положението. Тука едни солдати, едни лекари, едни медицински сестри, едни доброволци, едни художници, едни графове, едни княгини. Знаеш ли по колко души на ден по време на войната са загивали? Сега се спекулира, че е било от болести, а не за освобождението. Няма значение, те са загинали. Да, до там стига. Знаеш ли по колко? По
Защото е много лесно за запомнене. По колко? По 365 души на ден. Колко общия брой? Загивали. Защото и това беше оспорено. Еми смятай. Умножи 365 на квадрат, ще видиш колко са. По 365 на ден са загивали за нас руската армия. Не е загивал някой друг. Така, това е един им голям проблем. Те за това не могат да траят 3 март. Ако могат, те ще съборят шипка. Искате да съборят шипка? Значи, примерно, безумната им идея да 3 март да не е национален празник. Аз не вярвам тя да бъде приета, тази идея. И няма да бъде приета, мисля. Но да си представим, ако днес махнат 3 март като национален празник, утре ще го махнат въобще. Най-накрая ще махнат паметника на царя освободител. Аз го написах, защо повтаряш моите неща? Паметника на царя освободител, ма погледни сега някакси. Някакъв руски император се качил на един кон. Вече има такива призиви. И се блещи, молите се, в прозорците на Българското народно събрание. Да, тези призиви не са от вчера. Като в същото време, защото те не четат, не знаят, а и не се интересуват. От след освобождението, от 1880-та, се чества 3 март. Това е най-важният празник. Някой казва, ама той не е бил национален. Просто в този исторически период я няма тази, дори не знам как да го нарека, ако беше тук Даниел Вълчев, щеше да го формулира. Няма е тази стилистична фигура, наречена национален празник. Ами извинявай, България е съюзник на Хитлер и на 3 март пред паметника на царя освободител, царя, министър-председателя, министри, всички и германски генерали, военния аташе, един адмирал, дето само забравих името. Страшна война върви. Но те признават 3 март. Но те, военния аташе, германски, пред паметника на царя освободител и отдават чест. Така това е един проблем на нашите русофоби, чак така е втория. Не искам да говориш директно на тях, защото това е описано. Вече ние правим твърде много на брой предавания. Все едно, аз не искам това да ускучава, защото е важна за мен тема. По-скоро, виж какво се случва сега. Ние това, което ти казваш, аз съм го казал, тук сме го казали, много хора сме против. И в един момент, утре обаче го махат. Идва Делян Пеевски, казва, имаме гласовете да променим конституцията, значи тия гласове може да им помогнат и да сменят 3 март. Какво им казваш ти, ако го сменят? На тези хора, които ще гласуват, ще дигнат ръката си българската и ще гласуват за падането на 3 март. Това е по-важното на тебе като отношение или дори заплаха. Защото те трябва да бъдат... Ако те не са българи, първо не има там мястото в парламента и те, ако те направят това антибългарско нещо, те трябва да бъдат наказани. Аз го казвам... Да, това е престъпление. Ами, кажи това, го на тях. Това защото... е престъпление, човек. Виж какво. Значи, това е същото... Тези хора имат някакви комплекси от българската история. Не, те имат поръчка, никакви те сервитьори. И поръчка, и са сервитьори. Някои от тях наистина имат комплекси. Някои от тях наистина имат комплекси. Не ги интересува историята. Ти си прав. Зададена им е задача, те трябва да изпълнят. Това е положението. Но вторият ми проблем, също не по-малък, опираме отново до фашизма. И не само на българските русофоби. Това е една тенденция, която много години върви. Непрекъснато да се омаловажава ролята на Съветския съюз за победата над нацизма. Но техният голям проблем е, човече, че на 9 май на Райхстага се развя червеното знаме. Не някакво друго. Червеното знаме се развя. Това е положението. Че без Съветския съюз ти не можеш да победиш нацистска Германия. Няма как да стане. Това не е възможно. Съветски съюз му помогна много ленд-лиза, американските камиони, студебекерите. И това в момента излиза, че все едно Съветски съюз не е имал самолети, не е имал танкове, те са му дали. Не, разбира се, че са имали и самолети, и танкове, така. Но, разбира се, ленд-лиза е помогнал. Аз, доколкото си спомням, само да не греша, до преди 10-на години, мисля, Русия изплащаше задълженията си по ленд-лиза. Какво трябва да ги сполети хората, които ще махнат 3 март? Това те питах. Всенароден позор ще ги сполети.
Как? Ще ги бесим? А, не знам. Виж колко съм по-твърд съм от теб. Виж колко. Няма да ги бесим. Какво представя народния позор? Всенародния позор? Отхвърляне като... Но, да, по... Те ще си свърши чува работата. Се. Те ще си взели парите, ще ни си отхвърлим, те ще ти на остров. А, да, както казаха, ще ходят някъде в Тихи океан. Но. Вече все по-често се чуват гласовете, че трябва да има народен съд. А, това... Така. Ти питаш какво би. Аз ти казвам, какви настроения се носят в обществото. Какви настроения? Мислиш ли? Аз наблюдавам. Ще видим рейтинга на това. Трябва да има, разбира трябва се, да има народен съд. Аз не мисля, че трябва да има, защото... Виж какво, аз се надявам. Това ще повдигне че... нов терор и нови и нови несправедливости. Аз мисля, че те няма да стигнат. Няма да стигнат до отменят 3 март. Това Ти пожелателно мислиш в момента. Не. Според мен те решително ще направят, което са решили да направят. Виж какво, сега, до момента, според всички социологически изследвания, 70% от българските граждани са за 3 март. За. Да махнеш 3 март. Виж колко е просто за обяснение. Освобождението на България, възстановяването на българската държава и българската държавност, това не е едноактна пиеса. Това е едно много дълго усилие. Като започнем да вземем като репер история съвременна българска, почваме от поезии. Минаваш целият драматизъм на борбата за възстановяване на независима българска православна църква. После имаш БРЦК, имаш Ботев, имаш Левски, имаш революционни комитети. Имаш Априлско въстание. Да. Чак тогава, стои не знам колко години след като Паиси написва история свенобългарска и се минава през целият, както казва Вазов, един океан от унижения, кръв, смърт и гибел. Да махнеш 3 март, да презираш 3 март, да не уважаваш 3 март, това означава, че ти дълбоко оскърбяваш и Ботев, и Левски, и Бенковски, и Раковски, и да не ги изреждам всичките. Казвате ми нещо, което знаем. Но не ми казвате как да се борим при положение, че сте наследник на червена фамилия. Ти очакваш аз да взема Пищов? Не очаквам. Та само ви провокирам да вземете Пищов, сигурно. Шегувам се. Но тук има нещо, което вие вярвате, желаете или не желаете, искате и заплашвате да се случи или да не. Но има една маса зад камерата там, зад обектива, която още не и дреме за нито за ПСА, нито за 3 март. Ами знам, че не. Ами тогава вие ще загубите, госпожо Дърева. Сега, господин Карбовски. Ще загубите. Знаете ли къде е... Ще загубите и 3 март, както загубихте и 9 знаете септември. Знаете ли къде е зрънцето? Къде? То е едно отровно зрънце, което дава плодове. Ще загубите. И се разраства. Да. Знаеш кое е това зрънце? Кое? Татула. Не, то се намира в образованието. Да. В образованието. От тук тръгна всичко това. Подмяната. Знам също откъде е тръгнал и повечето хора го знаят. Подмяната на... Как да реверсираме този процес и какво мислиш, когато някой ти каже, ще загубите? Напразно ли е било всичко това? Живота ви, поколението, борбата ви, Вела Пеева, неща, които аз не ги съм с много романтичен ореол, но все пак вие сте идеалисти и в момента ще загубите най-важното. Представете си, между Украина и Русия беше скъсана братската връзка. Представете си колко по-лесно ще бъде между нас и Русия. Защо да е по-лесно? По каква причина? Защо да не удрят при поляците и защо поляците са много по-независими от нас? Защото те отиват при роднината на руснака, защото знаят, че ние като роднини могат да се намразим по-лесно, отколкото като... Мартине, това не можеш да сравняваш историята на Полша, историята на България, историята на Украина, това са държави с различни... Всяка една държава има своята история. Ти ми разказваш история през цялото време. Аз съм умни и знаят историята. Аз те питам, не те ли е страх, че ще загубите?
Кажи, страх ме, не ме е страх, ще победим, няма да победим. Де не знае нещо такова е отговор. Ти какво искаш да грабна един калаш? Не, искам да кажа, искам да ми кажеш колко е смислена тази война, защото тя за тебе е смислена. Ще обосновеш и други хора. Смислена е, защото че загубиш, то ще е смислено. Мене, защото няма аз да загубя. Ти ще загубиш. Ще загубим всички. Какво ще загубим всички? Ще имаме крем, ще и телевизия. Ще имаме бързи смери сръчни по нов сценарий. Да, виж колко хубаво. Да, крем върши телевизия, банани, всичко е наред. Еми да. И ти ще замениш... Кое? Някакъв си ще замениш история, ми това. Ще да не заменим? Ти ще замениш на цяла една величествена история. И трагична, която е нашата. Ми, нали, същите тези юнаци, които не искат 3 март, нали, те излизат и ни казват, че няма никакво тускоробство. Ние тук мога да цитирам една много известна, авторитетна българска писателка, тя почина. Няма да го направя от уважение към нейното име. Що? Тя преди време беше написала, че бе, ние сме си карали един 500 годишен ръхътлък. Да, кой го моля? Кой го написа това? Моля. Значи, ма тук, ма ни 500 годишен ръхътлък, ама едно добруване под сянката на падишаха и някакви възпалени мозъци правили, дигали въстание. Ти обръщал ли си внимание? Днеска четох, Русия ще загуби. Вашето дърво е загубена кауза. Защо не ми отговаряш на това? Русия ще загуби? Аз не смятам. Казвате днес какво четох. Аз не смятам, че Русия ще загуби. Ще победи ли Русия? Смятам, че всичко това ще приключи. Да. Прогнозата на дървата. Моята прогноза е, че до момента вече всъщност държава Украина не съществува. Украина загуби. Тя вече приключи. Няма война. Значи, няма битка за Украина. И има война на Запада срещу Русия. Войната срещу Русия е война срещу Европа. Европа, представи си, тя се участва в своето самоубийство. Аз не мога да разбира какво е това нещо. Това липса на всяко чувство за самосъхранение. Ерго, България също участва в своето самоубийство. Да, България участва в своето самоубийство. Еми тогава какво? Всички ще загубим. Не само ти ще загубиш, не само аз, ми ще загубим всички. Аз затова ти казвам. Особено ти с кремвиршите и телевизора. Всички ще загубим, аз с кремвирша нямам. Добре. Истина ти казвам, просто всички ще загубят в крайна сметка, защото Европа се самоуби. И пак ще кажа, това, което съм написала още 2014-та, се сбъдва днес. Аз още тогава написах, за това сега ми направи прогноза за след още 10 години. Европа ще се... 2014-та, 2024-та са 10 години. Дай ми за 2034-та година прогноза. За 2034-та? Да, това се записва в момента. И сега ме затрудни. И защо? Като толкова си познала Майдана и какво ще стане после, то тенденцията е ясна. Те се опитват да раздробят Русия. Сигурно няма да успеят, но нас със сигурност ще не раздробят, защото ние ще гледаме с омелачката там между по-големите камъни. Еми след като имаме толкова самоотвържено правителство, особено такъв самоотвържен военен министър. Кой го избра? Парламент си го избра. Кой избра парламента? Ми народеца избра този парламент. Ами кажи му нещо на народеца и да привършваме. Какво да му го кажа? Кажи му, ще живее, няма да умре 2034 година, какво ще прави народеца? И не знам. Или пак ще спориме за, пак ще сме някакви бедняци, които ще спориме за паметници. Ами на народа, аз не обичам така да говоря на народа, защото не съм един народен трибун. Някой, нали, си живеят като народни трибуни. Единственото, което мога да кажа е, че когато един народ отказва да гласува, когато отказва да мисли, когато отказва да се образова и да учи, когато се отказва от собствената си история и гледа на нея като на някакво бреме, като на някаква тегоба. Да. Когато се отнася с презрение към всички тези, които са допринесли за неговата свобода. Които са умрели за него, които да? Са загинали за него. Те са му роднини, дядоци са му даже. Които са загинали. Да? Тогава този народ... Не заслужава? Не, тогава този народ ще повтори най-трагичните събития от своята история. Кое?
по-трагично аз от петвековното турско робство едва ли мога да си представя. Това предричаше си 10 години. Но нещо от този, да, от този мащаб. Голям мащаб. Това, много голям мащаб. Да. Не помня кой беше казал, че българският народ се освества, когато ножа опре до кокала. Да. Аз мисля, че ножа вече реже кокала. В този смисъл, ти като създател на руския комитет, на русинския комитет, русинския комитет и клуб за подкрепа на гласността и преустройството, вечният дисидент, кой сега ще направи клуб за подкрепа на гласността и преустройството, тази наченката, протоидеята за демокрация, кой ще ги събере на едно място и ще им каже: дайте малко тук интелектуални ли сме, какви сме, трябва да сме буклуци, ако не реагираме на това нещо. Може би още не се е родил. Е. Не знам. Социализма трая 45 години и се роди клуба за подкреп. Тук ние 35 години, точно 34-та година. Вика, сега трябва да родим нещо. Ами да. Сигурно па може да се е родил. Но знаеш ли какво? Клуб ни трябва отново, някой да ни коригира. Аз си мисля, че понеже почнахме с въртенето на палачинката, да, тъй като ти казах, че Русия няма да загуби. Тя може да загуби пропагандно. Това е абсолютно. Тя вече загубила пропаганда. Тя пропагандно, така, ще изгуби категорично. Но аз си представям онзи момент, в който Генчо Дайнов и хора от тази позната нам компания, да, като се въртне пълчинката и те първи скитка здравец на Орлов мост ще посрещнат руските братя-освободители. А ние с тебе тогава какво ще правим? Еми ние ще се окажем отново някакви дисиденти. Ние отново дисиденти. Да. Може ли да не ви посрещаме, ако обичате? Това сме го правили вечеря, ако може да не ви посрещаме. Обичаме, уважаваме, има това паметник. Това е положението. Обаче защо трябва да ви посрещаме пак? Това е вече хубав разговор. Да. Има един проблем между мен и тебе. Ти много бавно говориш, много хубаво, а аз съм невръстеник и се побърквам. Ема ти си бъди невръстеник. Ема аз не смея да ти скача много, защото ти си агресивна. Шегувам се. Аз съм агресивна. Добре. Освен това, ти заби на исторически теми, които всички ги знаят. Аз ти казвам, дай, основният ляв въпрос го задавам на леви хора. Какво да се прави? Какво да се прави? Аз ти казвам, клуб, дай, хора, които трябва, посочи ги ти като стар благоевски човек, ги посочи. Ти, правете клуба, какво чакате? Волгин, посъветвай го да прави клуб или няма да остане в историята. Една дърва остава в историята с клуба за подкрепа на гласността. Това е Нешка, това е... Аз па сега колко и бяха други, освен Нешка съм забрал. Много сме. Светлин, Желю, моля те. Да. Ти можеш да забравиш. Това са хората, които Желю започнаха промяната. Сега имаме ли нужда от промяна? Категорично. Е, няма да сте вие. Дай. Вися, сега има едно нещо, което се нарича промяна. Те дето продължавали някаква промяна. Те искаха промяна. Думите тия хора, моля. Това е най-страшното. Но нека... Ще ми оставиш известно време да помисля. Какво трябва да се направи? Сега ли ще помислиш или другия път? Не, следващия. Добре. Очакваме от Верислава Дърева да ни каже кой... Коя е новата организация и кои са хората в нея, които трябва да поведат да промяна изхабена дума, които трябва да започнат да реставрират справедливостта и бъдещето на тази държава. Така ще го дефинирам. Добре. Нали? Да. Защото не искам да реставрирам социализма със сигурност. Ти искаш ли да реставрираш социализма? Аз искам да реставрирам истинската република. Истинската република? Държава. Истинската държава. Истинската държава. Трябва да има държава, човек. Трябва да има държава. Докато нямаш държава. Каквато ни е в момента. Да е социалистическа. В момента нямаме държава. Трябва ли да е по-социалистическа? Примерно норвежки социализъм. Трябва ли да е такава? Не познавам норвежки. Скандинавски социализъм. Той е много приятен. В смисъл всички работят, не са лакоми, живеят. Да, ще го измислим какъв ще да бъде социализъм. Не да държиш точно социализъм да бъде или държиш да е социализъм? Ще го измислим. Не може да е от хубавия капитализъм, пример. Има ли хубав капитализъм? Това сега веднага ще има ли хубав капитализъм? Няма. Извинявам много, 90-та година в представите ми имаше много приятен капитализъм. В представите може да е имало, да, много приятен, да, капитализъм. Той се оказа обаче точно обратното на това, което ти си представил. При положение, че още не съм в затвора и мога да говоря тук с тебе, значи все още не е толкова неприятен. А, виж, още не са почнали. Ще почнат ли? Прогнозата? Няма да... Абе, знам ли ги? Те са достатъчно луди. Те са префинени, те са перфидни. Да. Те остракират, да, место да те затварят. Да. Ясно е.
Благодаря много на Велислава Дърева за този разговор. Велислава Дърева има друго темпо, друг начин на мислене от много от вас, но ви моля да я чуете и да, дори да се скарате с нея, дори да не сте съгласни с нея. Ние сме дължни да поддържаме онова, с което израстахме като деца. То се нарича плурализъм. Става особено глупава дума. Плурализъм. Различни мнения на едно място, които не се избиват, не се вкарват в затвора и се опитват да живеят заедно и заедно да говорят за държавата си. И много се надявам другия път Велислава Дърева да ми каже как продължава това. Добре. Благодаря ти още един път. Драго ми беше.